Следващият репортаж е за силата на човешкия дух. Майкъл Хеней е от Англия. Ражда се с коварната диагноза спина бифида, заради която няма чувствителност в долните крайници. Това обаче не му пречи да избере за себе си професията на фитнес инструктор и да подготвя състезатели в различни дисциплини, да въвежда в този съвременен спорт стотици мъже и жени, да моделира телата им, да извайва женската фигура. Какво е основното ви занимание? Доколкото знае, вие сте инструктор, така ли е? I'm a fitness instructor and personal trainer. Аз съм фитнес инструктор и персонален треньор. За първи път в живота си, вече втора седмица, Майкъл кара ски и то не къде да е, а в Боровец. За демонстрация на възможностите си пред нашия екип избра втори плац, но нямаше търпение да се качи с лифта на Ситняково, за да изпита по-сериозна тръпка от екстремното спускане по стръмните склонове на зимния ни курорт. Хеней е очаровано ски инструктора си Игнат Лухов, но Игнат не може да каже лошо за него. За първи път ли сте в Боровец? И доволен ли сте, че направихте тази резервация в последния момент? Харесва ли ви курорта? Харесват ли ви условията за ски? Много съм щастлив с всичко, което правите за нас. Условията са великолепни, всички са изключително приятелски настроени към нас. Планинския водач, хората, които работят по лифтовите съоръжения, изключително много ни помагат и това е благодарение на Бороспорт. Това означава ли, че ще има и следващо посещение в курорта Боровец? Значи, надявам се да дойдем още веднъж и да докараме с нас група от хора, които са с различни физически увреждания. Има хора, които са слепи, има хора, които използват колела, имат хора, които имат специални ски, които се карат с гръб и водач ги води, така че това е група от около 30 човека и възнамеряваме да я доведем до България. Да виждате сломен дух, униние, слабост. За силата на човешкия дух няма граници и предел. Това искаме да ви внушим чрез срещата с този невероятен човек, който през следващата зима ще доведе поне 30 свои английски приятели, лишени от съдбата от някои сетива или общоприети за нормални качества, но е възнаградила с воля, дух и борбеност за равнопоставеност. Целият материал можете да гледате в предаването «Смисъл за вас».